Добро утро! Ако се доверим на народната мъдрост, че денят се познава от сутринта, тогава неотменно възниква въпрос: как да се събудим така, че да сме в тонус и кондиция през целия ден? Дали с лека сутрешна гимнастика или с чаша силно кафе? Предлагам ви тази сутрин да изпием ароматната напитка, след като сме се раздвижили нежно. За целта ще направим 10-минутна практика, с която ще събудим тялото, ще активираме енергията и ще преодолеем сутрешната скованост. Ще използваме предимно спирални усукващи движения, защото са нежни и ефективни. С минимални усилия ще постигнем максимален резултат. Все пак ставаме от сън. Ще изпълняваме движенията бавно и плавно. По този начин движенията са подходящи за всички. С подходяща амплитуда всеки ще прецени сам и ще изпълни движенията с усилие, такова каквото е подходящо за неговото физическо състояние. Да започваме! Вземаме стабилна позиция, стъпала на ширината на раменете, вдишваме пълно и дълбоко, ръце горе, изтегляме, протягаме лява-дясна, издишваме, сваляме ръце. Отново вдишваме, издишваме в пригръдка. Протягаме се страни, диагонално лява горе, дясна долу, връщаме в пригръдка. Смяна на ръцете, връщаме. Сега отваряме страни и изтегляме лява ръка, дясна. Не навеждаме, само изтегляме. Все едно някой ни дърпа и ние се съпротивляваме. Лява, дясна. Връщаме в пригръдка и усукваме. Ляво и дясно. Повдигаме ръце нагоре, изтегляме и усукваме, колкото можем. Бавно сваляме надолу тясно и леко преклякаме, за да свием. Вниманието е върху гръбначния стълб. Да го направим още веднъж. Изтегляме, усукваме, връщаме надолу и този път преклякаме, за по-голямо усилие и свиваме. Изправяме се. Същото ще го направим дясно. Ръце горе, протягаме и усукваме. Свиваме долу-ляво. Леко навеждаме. Отново горе. И сега преклякаме. Свиваме. Изправяме. Хармонизираме с усукване ляво-дясно. Още веднъж. Събираме стъпала, раздвижваме стъпалата, глезените. Последователно. Повдигаме на пръсти. Енергично. Сега повдигаме на пръсти, пети. Сега повдигаме на пръсти и рязко отпускаме. Раздвижваме флуидите в тялото. Направете го 10 на пъти. Вземаме отново стабилна позиция. Ръце пред гърди. Вниманието е върху шията, раменете, горната част на гърба. Ръцете изпънати напред, изпънати в лакти. Вниманието е в раменете, усукваме от раменете. Ляво, дясно. Ляво, дясно. Навътре, навън. Навътре, навън. Отваряме страни. Отново навътре, навън. Сега наляво, дясно. Хубаво раздвижваме горната част на раменете.
Отпускаме. Събираме. Напред. Отваряме отзад. Разтваряме лопатки. Връщаме. Събираме лопатки. Отваряме гърди. Да го направим още веднъж. Събираме отпред. Ще добавим и движението с глава. Навеждаме глава напред. По този начин разтягаме в задната част. Отваряме рамене и изтегляме глава назад. Връщаме. Повдигаме ляво рамо горе, дясно долу. Смяна. Повдигаме отново ляво. Включваме главата. Навеждаме главата вляво. Изтегляме по дясната страна. Повдигаме дясно. Сваляме ляво. Навеждаме главата вдясно. Изтегляме по лявата страна. Отпускаме. Лява ръка минава страни. Притискаме, за да увеличим усилието на изпълнение и завъртаме главата вляво, брадичка върху ляво рамо. Няколко секунди задържа. И смяна. Дясна ръка. Смяна. Отпускаме. Повдигаме ръце. Лакти на нивото на раменете. Събираме ги и отваряме страни ръце. Връщаме. Още веднъж. Връщаме. Дясна ръка стои стабилна, лява отваря твист. Връщаме. Сега лява е стабилна, дясна отваря. Да го повторим. Отпускаме ръце надолу и разхлабваме с кръгови движения в раменете. Пред, назад. Сега с твист. И назад. Продължаваме с долната част на тялото. Раздвижваме таза. Движение ляво-дясно. Торсът е стабилен, неподвижен. С преклякане. Ляво-дясно. Сега същото, само че с дъгичка отпред. Ляво-дясно. Ляво-дясно. С дъгичка отзад. И пълни кръгчета. И две вдясно. Повдигаме ляв крак. Придърпваме към гърдите. Отпускаме. Повдигаме десен. Отпускаме. Отново ляв. И десен. Повдигаме ляво коляно. Избутваме го страни. Стъпваме. Връщаме. Напред. Прибираме. Същото с дясно. Повтаряме. Страни стъпваме. Отпред. Избутваме. Стъпваме. И връщаме. Разтърсваме крака. Вземаме разкрачен стоеж. Ръце в страни. Навеждаме се. Торса успореден на пода. Завъртаме торса в ляво. Дясна ръка е водеща. Усукваме. През центъра завъртаме в дясно. Да повторим. Отпускаме. Дясна ръка към ляво стъпало. Лява ръка горе. Усукваме около устна на гръбначния стълб. Смяна на ръцете. Още веднъж. И вдясно. Отпускаме, протягаме напред ръце.
колената са изпънати, протягаме, разтягаме гръбнака. Връщаме, отпускаме. Слагаме ръце върху колена и последователно свиваме и изпълваме. Помагаме си с ръце. Сега приклякаме. Нивото на приклякане определете вие според физическото състояние. Може и по-дълбоко, може и по-плитко. Отваряме стъпала страни, пръстите си навън и приклякаме отново. Сега пръстите са навътре. Отново приклякаме и избутваме с ръце. Връщаме изходна позиция. Отново изтегляме. Отпускаме гръбнака, релаксираме. Вдишваме и бавно се изправяме нагоре. Издишваме. Това беше всичко от мен за днес. Благодаря ви, че бяхме заедно. Така раздвижени, с тонус и повишено самочувствие, можем да започнем денят си с усмивка. Ако това видео ви е харесало, ако са ви допаднали упражненията, моля, поставете лайк. Абонирайте се за канала, за да следите и следващите видеа за сутрешна раздвижваща гимнастика. До скоро! Бъдете здрави!